Ето го и видеото за кантара, вероятно ще бъде доста по-кратичко от другите. Защо повдигам темата? Много е пипкава, когато става въпрос за хранителни разстройства. Когато имаме проблем с преяждането, кантара ни е най-добрият враг или най-добрият приятел. Всеки ден е различно. Каквото покаже той, такова ни е настроението. Най-често срещания съвет за подобрение на психичното здраве е в случая, когато имате такъв проблем, е да забравите за кантара тотално и да го изхвърлите през прозореца едва ли не. Аз няма да ви посъветвам това. Защо? Разбира се, ако в момента си в изключително нестабилна позиция, ако в момента си изключително емоционално реактивна, можеш за определен период от време да изключиш кантара от ежедневието си, цялото съществуването си въобще. Но моят съвет е рано или късно в процеса на възстановяване да се запознаеш обратно с него и да се, всъщност това, което бих предложила аз, е една десензитизация към това какво показва кантара. Своеобразна, то не е само това, разбира се, но бих посъветвала наистина рано или късно в процеса на възстановяване да свикнеш с кантара. Защо? Защото живеем в такова общество. Рано или късно ще отидеш на лекар и ще те попитат колко тежиш или ще те премерят. Или двете. Хората ще си говорят за килограми и диети около теб. Може да коментират и твоето тяло. Всеки от нас ще срещне баба си рано или късно. Знаем каква е народопсихологията в България. Разбира се, в края на програмата ще има специално видео, което ще бъде точно за тези проблеми и за тези разговори, които се провеждат около нас и по наш адрес и с нас. Истината обаче е, че особено по нашите географски ширини никой няма да ходи на пръсти около теб. Дори да хванем да обучим твоите близки, приятели, колеги, роднини, рано или късно ще срещнеш и ще се сблъскаш с някой, който не те познава или чисто и просто изобщо не разбира проблема. И винаги можем да кажем, те другите хора са несъобразителни, абсолютен факт. Аз също не съм окей да се коментира наляво и надясно на хората, тялото и теглото, и особено по по-така грозен начин понякога се случва. Обаче, какъв е проблема, и моя личен проблем с това да избягваме такива разговори, че оставаме уязвими за тях. И за да ни събарят такива ситуации, за да бъдем стабилни и устойчиви в нашето възстановяване, в нашето ново отношение към себе си и към тялото, ние трябва да се научим да боравим с тези несъобразени коментари и с показанията на кантара. За да не ни събаря това нещо. Защото аз не искам да минеш през цялата тази програма, да се окаже, че тя е полезна за теб, да се окаже, че цялата работа, която се свършила, ти дава резултат. И накрая да се случи нещо, да задържиш 2-3 кг вода или да срещнеш, леля ти, която да ти каже нещо за тялото ти и това да развали целият ти прогрес. Не искам да оставям хората, които минават през тази програма в това уязвимо състояние. И поради тази причина, когато си готова, когато чувстваш, че имаш сила за това, моята препоръка е да се запознаеш с кантара и се научиш да интерпретираш правилно това, какво той показва. Какво има предвид правилно? Както си говорихме в началото, теглото има естествени флуктуации дори в рамките на 24 часа. При жените 28-дневен цикъл, плюс-минус 3 кг на месец, стават и повече понякога. Така че реалистично процесът на качване на мазнини е доста по-бавен, отколкото предполагам. Процесът на сваляне на мазнини също. Ето защо е много важно да свикнеш да наблюдаваш как се променят числата на кантара в различни моменти, да свикнеш да разбираш какво те означават и как да ги интерпретираш правилно. Защото теглото ти може да се промени във времето. Ти наистина можеш да качиш и мазнини. Обаче това, което гласа на емоционалното хранене ти говори, е за едни амплитуди и за едни интензитети, които просто човешкото тяло не работи така и не съществуват. То ще ти каже, че след като снощи си изяла бургери и торта, си качила 4 кг веднага. И ако днес продължиш да ядеш, ама изобщо каквото и да ядеш, ще качиш още 4 още днес. И всичко това са мазнини. И така до безкрай, като балон.
ще заемеш цялата планета един вид. Нали? Така говори гласа на емоционалното хранене на хранителното разстройство. Той ще ти обяснява как, ако гладуваш или повръщаш, сега ще свалиш всички килограми тук за една седмица, ще станеш на щека. Още даже по-бързо ще стане, защото ще гладуваш много хардкор, много ще се напънеш. Нали? Това нещо му противодействаме именно с такива реални факти. С това да знаеш да се качиш на кантара и да знаеш, че като видиш плюс 2, си преди цикъл. Или с нощи си била на рожден ден. И когато в главата ти емоционалното хранене се тръщне като 2-годишни и каже: леле, какво е станало, ужас, какво си направил, нали? Ти да знаеш, че това просто не е вярно. Поради тази причина, моя съвет е да въведеш, когато си готова, кантара в своето възстановяване и да свикнеш с него, да се десензитизираш към премерването си. Именно затова искаме да умееш да интерпретираш теглото си правилно. За да можеш да знаеш и да виждаш колко грешни са тия неща, които гласа на емоционалното хранене ще изплюе всеки път по твой адрес, когато някой нещо каже за тяло и диети, когато се качиш на кантар, когато дънките си малко теснички, нали? Или пък по-широчки. Как да го направим това нещо? Бих заложила базови правила. Не се мери хаотично, не се мери постоянно, не се мери обсесивно. Мери се веднъж седмично, мери се сутрин, преди да ядеш, да пиеш каквото и да било. Не се качвай на кантара в друг момент. Седни и пиши в тетрадката и ползвай следната схема. Какъв е резултатът от това измерване? Как ме кара да се чувствам? Колко от мислите, които ми дойдоха, са гласът на емоционалното хранене, на хранителното разстройство? Ако си го бонус точка, ако си го персонифицирала, измислила си му име и го различаваш много ясно от собствения си глас. И ако моя приятелка дойде и ми каже: тъжа, еди колко си мисля това, аз всъщност какво бих и казала? Какво бих е посъветвала? Кой е по-реалистичният и рационалният начин да мисля за това? Така, колкото по-често го правиш, ако не се справиш сама с това нещо, потърси някой, с когото да го обсъдиш, който да ти даде реалистичната перспектива. Колкото по-често го правиш това нещо, колкото по-дълго време го правиш, то не е по-често, защото в крайна сметка ще го правиш веднъж седмично, но колкото по-дълго го правиш това нещо, колкото повече се десензитизираш, когато се качиш на кантара, това, което виждаш, не предизвиква някаква силна емоционална реакция от теб, толкова по-стабилна ще бъдеш към такива, английската дума е тригър, влияния на околния свят върху теб. Това включва и, разбира се, и коментарите на други хора и така нататък. И самия кантар. Неизменна част от функционирането ни ежедневно е кантара и за да не ти се налага да отидеш на един обикновен преглед и да обясняваш, че ти сега не искаш да се качваш никога повече в живота си на кантар, просто наистина можеш да свикнеш с него и аз смятам, че това вярване и това виждане, че ако веднъж си имала хранително разстройство си изчупена до живот, не бива да бъде правило, не бива да бъде стандарта. И смятам, че можеш както да се научиш да се храниш нормално, така можеш да взаимодействаш и с кантара нормално. С малко повече работа, целенасочено намерение и с малко повече знания за това какво всъщност означава числото, което виждаш. Ако нещо те интересува относно интерпретацията, върни се към видеото, в което обсъждаме кои неща биха могли и как биха могли да ти променят теглото. Върни се към това как задържането на вода променя теглото. И така. Това са нещата за флашкарти от този раздел. Импулса за прияждане е възможност да промениш невронния път. Можеш да му се зарадваш даже, ако си толкова смела, да му се зарадваш. Всъщност да, приятно или не, всеки път, когато се появява импулс за преяждане, това е следващата ти възможност да счупиш навика малко повече, отколкото е бил счупен преди.
Не вярвай на всичко, което мислиш. Ползвай си наблюдението на мисли, ползвай си това упражнение ежедневно. Ще видиш, че то ще ти даде доста повече от справяне с преяждането, ще ти даде много повече разбиране за твоите мисли, емоции, чувства. Ще се научиш да виждаш как те идват и си отиват, откъде идват, кога идват. Въобще себепознание, което е много, много ценно. В контекста на преяждането, разбира се, ще го прилагаш, за да засичаш тези импулси, мисли за преяждане и да ги различаваш. Да различаваш гласа на емоционалното хранене от своя собствен. Ако не се ангажираш с мислите, те рано или късно си отиват. Свързано с предишното, това е едно от нещата, които ще започнеш да научаваш все повече и повече практически, правейки техниките за справяне с импулса. И важното нещо, когато работиш с кантара и когато наблюдаваш тялото си, тялото може да се променя във времето, но тези промени просто не са толкова резки, колкото ти нашепва гласът на хранителното разстройство или на емоционалното хранене. Старай се, да разбира се, че искаме някаква десензитизация към използването на кантара, но това, което искаме също е през останалото време да се стараш фокуса да не ти е върху тялото и теглото. Няма смисъл обсесивно да мислиш за това нещо. Това също е точно този глас на хранителното разстройство, който ти нашепва и ти повтаря някакви неща. Как трябва да мислиш сега за теглото си, какво става, как сега в реално време качваш килограми и така нататък и така нататък. Нали, всичките тези неща са неговия глас, така че научи се да го персонифицираш, да го различаваш и да знаеш, че не, измерили сме се, в който ден сме си определили сутринта, теглото ни е нормално, плюс-минус от предния път, няма някаква драма, не е нищо различно и всичко е в рамките на нормалното. Така ще му противостоиш, когато се опитва да те убеждава, че се случват някакви резки и страшни промени с тялото ти, или че ще започнат да се случват, ако ти сега не започнеш да гладуваш, или че трябва да ядеш, например. Или след като си яла, колко си ужасна и така нататък. Всички тези неща, които ти говори този натрапен глас на емоционалното хранене, ги борим с логика за физиологията на човешкото тяло, как то всъщност работи. Добре. Пак казвам, ако сега все още не си готова за кантара, разбира се, че може да изчакаш определено време да прилагаш всичко друго от програмата. Когато си готова, тогава да скочиш на тази част, защото съзнавам, че тя е доста пипкава, че може да бъде дестабилизиращо за някой от вас и че със сигурност може да създаде силни емоции. Така че направи го, когато си готова, но не го избягвай, тъй като кантара е най-нормалното нещо всъщност. Това е, което искаме да направим с това ежеседмично измерване и десензитизиране, да разбереш, че кантара не е толкова страшно, това нищо не означава, което показва той. И че може да се променя по всякакви различни причини. Искаме всъщност до голяма степен в цялата тази програма много неща, които ни правят реактивни, емоционални, ни стряскат и които гласа на хранителното разстройство ни обяснява колко са страшни и как ще доведат до едно или друго нещо. Искаме да ги направим нормални и по-малко страшни. Кантара е едно от тях просто.